Първите години на 20 век. Индустриализацията набира сила. Европа е във време на големи открития и исторически промени. Всичко в името на по-добрия живот. И българската столица не прави изключение. През 1901 година в София тръгва първия трамвай. Централните части на града вече са оформени, а нови модерни постройки им дават все по-европейски облик. Прокарани са жици, по които скоро е пуснато електричество. А първенците на града вече имат и телефонни постове. От всички придобивки в началото на века, една става истински символ на града. София, като кажеш София, не може да не почнеш от жълтите павета, нали? Аз съм се родил в София на жълтите павета, точно на ъгъла на Кракра и на Царя. И до днес те са отличителен белег на административния, исторически и културен център на града. Запечатали под себе си останките на древна цивилизация, преживели бомбардировки и паради, за да се превърнат сами в подредени късове история. Жълтите павета, кестените, градинката Мария Луиза, зоологическата градина, рева на лъва, който се чува, и виеха вълците по някое време. Така, това са най-първите спомени от София. Според легендата, жълтите павета са подарък от австро-унгарските владетели по случай сватбата на цар Фердинанд и принцеса Елеонора. Истината е малко по-прозрачна и без звън на празнични камбани. Паветата наистина са внос от Австро-Унгария, но не по случай светско събитие, а по инициатива на тогавашния кмет на София Мартин Тодоров. Пак по негова идея с тях е заслана цялата сърцевина на града, около Народното събрание и катедралата Свети Александър Невски, сградата на БАН и Царския дворец до Народния театър. Колко ли са на брой? Може би някой някога ще успее да ги преброи, но това, което е по-важно, е тяхната впечатляваща здравина. Каква е тайната на тези малки глинени първоъгълничета, които крепят тежестта на историята и центъра на един град? Паветата се произвеждат от варовика мергел, известен в Унгария под името марга. Добиват го в мина край Будапеща. Изкопаният материал се стрива на прах, формува се и се изпича в специални пещи при температура от 1300 градуса. През 1907 година с тях са постлани първите 30 000 квадратни метра паваж. А следващата година още толкова. Казват, че с глина можеш да измайсториш почти всичко. Но има една специална глина, която оформя историята. Жълтите павета са като наредени страници от общата ни памет. Всеки, който стъпи върху тях, записва спомен за поколенията. Последният от тези спомени беше една Коледа, 1948 година, вече съм бил на 5 години, когато в този огромен апартамент се събираше цялата фамилия, се направи една много голяма Коледа и след това всичко приключи, защото нас не изселиха. Младежки привет на героичната българска комунистическа партия. Паветата са устояли на всичко. В жълтият им гланц са се оглеждали възторжени манифестации и шествия. Радост и тъга. Върху тях топти и днес живият ритъм на София.